Балкански шампионат по фолклор Еврофолк жива вода. Брой издания 4. Място Балканите, България, град Хисария. Време от 4 до 8 юни 2015 година. Организатори Еврофолк Академи, Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ и Община Хисария. Цели: осигуряване на възможност за изява на творчески колективи от Балканския полуостров. Включването им в една конкурсна програма, определяща най-добрите от тях. Пропагандиране на призьорите чрез излъчване в интернет и в световния телевизионен ефир. Наградна система – златни, сребърни и бронзови медали в 9 категории и 2 възрастови групи. Номинации «Златен Орфей» и «Гран-при Златен Орфей» с диплом за абсолютен балкански шампион по фолклор за 2015 година. И чек на стойност 1000 евро. Заповядайте! Дари, да, дари, шита, дари, шита, дари, да, дари, да, дари, шита, дари, шита, дари, да, дари, да, дари, шита, дари, шита, дари, да, дари, да.